Здравейте, скъпи сънародници! С това видео си подавам оставката. Това беше. Дадох всичко от себе си аз, за да направим едни промени в България. Предложих едни закони, предложих едни идеи. Включвах се на лайв всяка вечер, за да си говорим, за да поставим началото на едни промени в България. Ние, младите, нали така се говори в България, младите да управляват. Ето ви младите. Получих само обиди и хейт. Нищо друго. Затова ще кажа само едно. Нека ви управлява ГЕРБ, нека ви управлява ДПС, БСП и там всички останали партии. Аз заминавам за Индия. Другата седмица ми е полета. И се оправите в България. Това беше край. Край, Кирил. Приключи.